Имаш си гаче? Да. Вие ми казахте, че няма да си намеря мъж, ама с уния банички. За една седмица си намери мъж. Имам си. Това е Hell's Kitchen, виж. Ти си дамата, презентирай. Джиджи папа. Или така казано, пържени филийки. Много сърцато изпълнение. За Така кой е. си мисли, докато ги оформяш? И за вас. Шеф. За нас. Гачо ти равнив ли е? Не. Да не е като гачо, избухлив. Не. Чак така не. Добре. Истината е, че тази чиния ме кара да се усмихна без значение в какво настроение си. Сирането е все едно си обрала мандра, такова количество. Именно. Баба ти ти е сложила много сиренце, така, да има да ядеш. За внучето, да. За Нали? внучето винаги трябва да има по-много. Чуваш ли? Какво чуваш?